Вие гледате предаването Дипломатическите мисии. Аз съм Галя Кларк и ще ви представя икономическите отношения между Република Сейшели и България. Кои са най-печелившите сектори за инвестиции на Сейшелските острови? Интервю с Максим Бехар, почетен консул на Република Сейшели в България. Кои са туристическите атракции на Сейшелите? Интервю с Анна Батлер Паиет, собственик на туроператорска фирма 7 Degree South. Какви са предизвикателствата пред сейшелците, които живеят в България? Разговор с Маркус Бонте, студент от Сейшелите у нас. Република Сейшели е островна държава, разположена на 115 острова, от които само 33 са обитаеми. Разпръснати се в Индийския океан на акватория от 1 милион квадратни километра. Най-големите острови от групата на Сейшелите са Махе и Пралин. Населението на островите е около 83 000 души. Единственият град там е столицата Виктория. Тя е една от най-малките в света, но и единственото голямо пристанище на Сейшелите. Островите получават името си в чест на виконт Жан Мородио Сейшел, министър на финансите по времето на крал Луи 15. Сейшелите не са били населени до края на 18 век, когато французите ги колонизират. Туризмът е водещ отрасъл в икономиката на Република Сейшели. Той осигурява 70% от валутните постъпления на страната. През 2000-та и 2001 година икономиката в страната е в застой поради отслабването на туристическия и риболовния сектор. Следващите няколко години също не са добри за туризма на Сейшелите, главно заради световната икономическа рецесия. През 2006-та и 2007-та обаче туризмът се развива с огромни темпове и Сейшелите поставят рекорди в броя на туристите, посетили страната. Подобрените въздушни комуникации с архипелага и новите петзвездни курорти също имат принос за бума на туристическия сектор. Икономиката на Сейшелите е ориентирана към услугите, но от средата на 90-те години нараства значението на риболовния сектор. След туристическите услуги, износът на консервирана риба тон дава най-много постъпления в бюджета. Тя е и основната експортна стока на страната. Приходите от износ на консерви с риба тон, прясна и замразена риба, са 30% от общите валутни постъпления. Промишлеността на Сейшелите е представена от малки предприятия за преработка на селскостопанска продукция. Основните земеделски култури са кокосовите палми, тютюнак, ванилията и канелата. Имате ли някакви статистически данни, какъв процент от брутния вътрешен продукт е от приходи от туризъм? Ами поне 55, между 55 и 60%, като имате предвид, че Сейшелите имат и две други звена в икономиката, които са много силно развити. Едното е производството на канела. Сейшелските острови са най-големия производител на канела в света. И другото е производство на риба тон. Сейшелите са на трето място в света по производство на риба тон, консервиран риба тон. Много от тези консерви, които ние си купуваме от софийските магазини и които имат италиански бранд, всъщност са преработени, уловени, преработени, доставени от Сейшелите. Има три големи италиански компании, които имат фабрики в океана. И там се произвеждат на ден по 1 милион малки кутийки с риба тон. Така че това също е така доста силен отрасъл в сейшелската икономика, но туризма си остава водеща. А как е развит местния бизнес или той така е подложен на натиска от чужди инвеститори? Не, той е подчинен главно на бизнеса, свързан с услугите или туристическия бизнес. Тъй като и производство на канела и производство на риба тон се владее от чужди компании, разбира се, те имат десетки, стотици сейшелци в техните компании, които работят, но частните сейшелски компании, ако така мога да ги нарека, са свързани с туризма главно. И това са малки къщи, малки хотелчета, тук там е някое дребно производство, огромният пазар в центъра на Виктория, в който се продава всичко от пиле мляко, малки магазинчета. И това е така малко дребен бизнес и по-скоро манифактура, тъй като и чуждите инвестиции, доколкото има такива, те са свързани главно също с туризма, освен индустрията.
Освен сферата на туризма, на Сейшелите бързо растяща и финансовия сектор. Дори се смята, че към 2017 година той може да надмине туризма като основа на местната икономика. Популярността на Сейшелите в офшорните кръгове расте постоянно. През 2007 година са ревизирани законите за взаимните фондове, за ценните книжа и за страховането, което цели да превърне Сейшелите от обикновена офшорна юрисдикция в пълноценен офшорен финансов център. Сейшелската служба по международен бизнес регулира бързо растящите офшорни услуги. Немалко фирми за офшорно инкорпориране са базирани там. Сейшелите са най-малката държава в света, която използва собствена валута, необвързана с друга – сейшелската рупия. Като офшорна зона, Сейшелите се развиват от 1995 година. Там функционира международна търговска зона с нулеви данъци. Офшорните банкови продукти включват сметки в различни валути, консултантски услуги, международни парични разплащания, инвестиции в ценни книжа, кредитни улеснения. Как се развива икономиката на Сейшелите? Кои са основните ѝ характеристики? Всичко е главно в сферата на услугите. Особеното, което може да ви е интересно за Сейшелите, е, че никой там не плаща данъци. Бизнес, разбира се, плаща. И те никак не високи данъци, много ниски. Обаче местното население плаща данъци. И цялото образователна и цялата система на здравеопазването са абсолютно безплатни за всеки. Като реална покупателна способност на населението, Сейшелските острови са втората по богатство африканска територия след остров Реюнион. Тъй като Реюнион е френска територия и използва като валута еврото, Сейшелите са смятани за най-богатата независима държава в Африка. Поради свиването на икономиката през 2005 година, доходите намаляват, но тази тенденция е спряна от растежа през 2007, когато републиката бележи рекорден брой туристи и бум в строителния и офшорния сектор. От обявяването на независимостта на Сейшелите през 1976 година до сега, брутният вътрешен продукт на глава от населението е нараснал 7 пъти. През 70-те години той е бил 1000 долара, а през 2004 вече е 8500 долара. Държавата има значително участие в икономиката чрез компании в областта на разпределението на петролни продукти, банковото дело, телекомуникациите. В частния сектор е заета 50% от работната ръка в страната. Развити са механизмите на публично-частното партньорство. Сейшелската република има прогрес в информационните технологии и отлично работеща телекомуникационна система. Има ли фирми, които са собственост на държавата? Много рядко. Държавата има участие в няколко големи хотела. Разбира се, транспорт е обществен транспорт и е собственост на държавата. Болници, училища, образованието е задължително до гимназия, до завършване на гимназия. Сега имаме така една голяма акция, която е инициирана и ръководена от президента Джеймс Мишел за установяване или за основаването на университет във Виктория. През последните години правителството на Сейшелите стимулира чуждестранните инвестиции в туризма. Възможности за бизнес има още в кораборемонтната дейност, финансовите и банкови продукти. Вложенията в хотелиерство и строителство се смятат за инвестиция в един от най-ценните ресурси на страната. Специален инвестиционен кодекс защитава инвеститорите, а Сейшелското инвестиционно бюро работи за местни и чужди инвестиции. Постоянно стартират нови частни проекти, които се оценяват на стотици милиони долари. Най-големите инвеститори на Сейшелите сега са индийски и южноафрикански компании. Отскоро там е южноафриканската хотелска верига Савенсън, където нощувката е на цена от 3500 евро. Климата за инвестиции очевидно е много добър. Дава ли правителство специални преференции на чужди инвеститори? Не, обаче им създава всички възможни условия те да могат да се чувстват добре в страната. Сейшелите нямат визов режим. Всеки, който пожелае, може да заповяда на Сейшелите, било то за туризъм, било то за бизнес. И всяка инвестиция се отчита от инвестиционната агенция на Сейшелите. Самата тя е винаги отворена за чужденци и колкото пъти съм бил там, винаги съм срещал много интелигентни и отворени хора, както са всички сейшелци, между другото. Това е почти европейска нация, въпреки че се намира толкова далеч в Индийския океан. Български предприемачи могат да инвестират на Сейшелските острови в недвижими имоти, строителство на хотели и офшорни продукти. Информационните технологии и кораборемонтната дейност също са перспективни сфери за вложения.
Според вас, български бизнесмени могат ли да направят успешен бизнес там и в каква сфера? Ако имат свободни средства, могат да инвестират и да закупят земя. Могат да инвестират в туризма. Смятам, че има изключително голям бизнес в вноса на стоки, защото като малка държава и като относително далече от света, няма суша на 1000 мили наоколо край Сейшелите, в крайна сметка те имат огромен внос. Аз съм чувал за българи, които се оглеждат, да кажем, или които имат намерение да купят имоти на Сейшелите. Не съм сигурен, че процедурата е толкова лесна. Знам за няколко идеи, но не знам за нито една реализирана сделка, което не означава, че няма. Може и да има подобни, но поне тук в консулството не е имало запитвания за легализиране на документи или за някакви чисто консулски формалности, които аз съм задължен да извърша по силата на моите отговорности. Но не изключвам, тъй като в крайна сметка това е една много добра дестинация, една много интересна дестинация. И не изключвам, България има все повече хора, които акумулират средства от бизнес, имат добре спечелени пари, що не ги инвестират на Сейшелите. Република Сейшели има дипломатически мисии в 51 държави в света. Двете посолства на Сейшелите се намират във Франция и в централата на ООН в Съединените щати. В останалите страни държавата се представлява от почетни консули. Консулството на Република Сейшели в България е създадено през юли 2004 година с почетен консул Максим Бехар. Според него между двете страни е имало по-топли отношения преди 30-40 години, когато у нас учили сейшелски студенти. За първи път през последните 2-3 години има възобновяване на тези по-близки отношения, каза почетния консул. А кои са според вас трудностите в отношенията ни? Как бихте преценили като дипломат и бизнесмен само взаимното непознаване на и тази отдалеченост? Не, няма трудности. Който сейшелец, ако иска да дойде в България, винаги може да дойде в България. Има, разбира се, определен визов режим, тъй като ние сме в Европейския съюз и той минава през Южна Африка, където е най-близкото българско посолство и консулство. Всеки българин може да отиде на Сейшелите, да влезе безпрепятствено в рамките на 90 дни, да се поинтересува как може да прави бизнес, къде може да прави, дали може да си купи каквото пожелава да си купи, недвижим имот или хотел, стига да има пари, стига да извади съответните разрешения. Но в агенцията по инвестиции може да срещне наистина винаги отворени врати, едни усмихнати хора, всички говорещи езици, всички познаващи прекрасно законите. И това е в момента една държава в промяна, в период на промяна, обаче една държава изключително отворена към света. В момента с Република Сейшели имаме главно дипломатически отношения, но не и търговски. За сметка на това, все повече българи годишно посещават страната като туристи, любовейки се на райската природа и на гостоприемството на местните хора. За 2007 година 1700 българи са посетили Сейшелските острови. Броят им се увеличил два пъти в сравнение с 2006. Компанията 7 Degree South вече 10 години е приемащ туроператор на Сейшелите за туристи от цял свят. Агенцията има клиенти в 51 страни от Европа, Азия, Африка, Северна Америка, а от няколко години и от България. Миналата година сейшелският туроператор сключва договор с няколко български туристически агенции за съвместна работа. Сейшелските острови привличат все повече източноевропейски туристи, тъй като се предлагат туристически пакети за почивка в различни ценови категории. За българските туристи не са необходими визи за престой до 90 дни. Полетите от София за Сейшелите са през Париж, Милано, Франкфурт, Лондон или Дубай. Фирмата внимателно избира местните и чуждите си партньори, за да предложи висококачествен туристически продукт. Най-новите оферти на агенцията към гостите на Сейшелските острови са голф, риболов, круизи, специални ваканционни програми, като допълнение на традиционните екскурзии. Колко български туристи са били вече на Сейшелите до сега?
Well, you see, it's very difficult to say how many because unfortunately. Много е трудно да се прецени, защото за съжаление Сейшелското бюро не класифицира пристигащите така, както се прави в България. То само посочва най-общо източноевропейците, което обхваща Унгария, България, Полша, но мога да гарантирам, че българските туристи са много повече, отколкото бяха миналата година. Така че туристите се увеличават, което е много позитивно. Те пътуват само чрез вашата агенция или чрез други туроператори? Не зная през кои агенции пътуват, но ви уверявам, че тези, които пътуват през нашата, са доволни. Сейшелският туроператор Seven Degree South организира различни екскурзии на острова, които включват шопинг в столицата Виктория, посещение в Морския национален парк на Сейшелите, визита на исторически руини. Други атракции са наблюдение на подводния свят и разходка до кораловите рифове. Фирмата предлага индивидуални пътувания с велосипед, кола, хеликоптер или лодка. Ако туристите се интересуват от местната култура, в програмата им влиза специална вечер с традиционни креолски танци. На островите Махе и Пралин туристите могат да играят голф. Ветроходни яхти с екипаж също могат да бъдат наети частно. Знаете ли дали има българи, които правят бизнес там? Не знам да има българи, които правят бизнес, поне не за момента. Но много изразяват желание да купуват имоти, къщи, хотели. Не мога да кажа със сигурност, но нещо очевидно се подготвя. Какви са следващите ви планове за България? Туристите трябва да се увеличават, трябва да продължим и с презентациите. Мисля, че ще направим и уъркшоп и ще образоваме журналисти, които да посетят страната ни и да й посветят филми. Искаме да покажем на посетителите какво означават Сейшелите и да бъдем сигурни, че ще прекарат приятно. В Сейшелската република всеки трети работи в сферата на туризма. Островната държава има отлична туристическа база, плажове и подходящ климат за целогодишен туризъм. Сейшелите са популярна дестинация за романтичен туризъм. Броят на чуждестранните туристи на Сейшелските острови постоянно се увеличава. В момента те са 150 000 годишно. Правителството обаче едва ли ще допусне туристическия поток да нарасне с повече от 30%, защото държавата не може да поеме повече от 200 000 туристи. Приоритет в държавната политика на Сейшелите е островите да бъдат опазени от прекомерна комерциализация. Там няма глобални компании и огромни шопинг центрове. Всички хотели и къщи са съобразени с уникалните природни забележителности. На архипелага има около 100 ендемични вида растения. Някои палми са на 150 милиона години. Най-известна е Коко де Мер, вид палма, която расте само на Сейшелските острови и е атрактивна с това, че орехът и достига 25 кг. За да ви илюстрирам колко е стриктна организацията и за опазване на околната среда на Сейшелите, искам да ви кажа, че това е плод, който аз съм си купил срещу 600 или 650 евро и след това съм го лъснал тук в България и леко съм го благородил. И той може да бъде изнесен единствено и само с разрешение на Сейшелското правителство. И ето това е разрешението, което специално този Коко де Мер има, с неговия номер и с подписа на министра на околната среда. Този номер трябва да съвпадне с този номер и това е сертификата, който аз показвам, който напусна страната. Най-интересното нещо на Сейшелските острови, това са хората. Усмихнати, много топли, много благородни, много гостоприемни. Обиколил съм целия свят, подобна гостоприемство съм виждал само в Родопите и на Сейшелите. Това са хора, които могат да поканят винаги вкъщи, да каквото имаше го сложат на масата веднага. Планираме ли някакви стъпки на културен обмен? Не, обаче до година смятаме представянето, нашето традиционно вече за четвърта година представяне на сейшелския туризъм, да го направим с наистина сейшелска група с креолски танци. Креолската музика е фантастична. Тя е някаква смесица между африкански ритми и това ямайско реге, което ние познаваме на Боб Марли. Но по принцип има реге ритъм. И много бих искал да поканя една сейшелска група, която да направи няколко концерта. Това е нещо супер интересно. И в крайна сметка в културния обмен аз също виждам
изключително голям смисъл да бъдат промоцирани връзките между двете държави, защото ако не можем да направим бизнес, ако сейшелци не могат да инвестират тук или българи не могат да инвестират в Сейшелите, в крайна сметка културата е нещо, което предизвиква интереса на всички хора. Има хора любознателни, има хора, които се интересуват от география, от история, от културни постижения. Те биха дошли на такъв концерт, те биха опитали сейшелска кухня, защото крайна сметка, да не говорим, че хората, които обичат вкусните неща в България, и не само в България, но в България специално са милиони. И това, което ние направихме тази година, че готвихме, аз заедно с моя приятел Маркус Бонте, се опитахме да сготвим малко риба по сейшелски с къри. Но това беше по-скоро за промоция. Другата година ми се иска да направим наистина една седмица на сейшелската кухня. Сред сейшелците обучението в чужбина е разпространена практика. Повечето от тях учат във Великобритания, Австралия и Нова Зеландия. Единственият сейшелски студент у нас е Маркус Бонте. Той следва маркетинг и менеджмент в датския колеж с финансовата подкрепа на почетния консул на Сейшелите Максим Бехар. Маркус иска да завърши обучението си у нас и да прилага знанията си на Сейшелите. Там той е завършил международен туризъм, работил е като социален работник и радио- и телевизионен журналист. Имахте ли трудности, когато се установявахте в България? Нямах много трудности, защото господин Максим Бехар, сейшелският консул тук, ми помогна много, включително неговото семейство, както и компанията му M3 Communications. Но тук има много предизвикателства, като се има предвид, че идвам от тропически остров, а дойдох през януари. Беше много студено, но успях да се адаптирам към околната среда. Може би друго предизвикателство е кирилицата. Това е предизвикателство за мен. До сега съм писал само на латиница, но това е нов опит и е много интересен за мен. Какви са плановете ви след като завършите в България? Ще се върнете ли на Сейшелите или ще останете в България? Ще се върна на Сейшелите. Там има много възможности, добро образование и здравеопазване. Искам да върна на Сейшелите това, което са ми дали, но ще идвам често тук в България, може би за ваканция. Има много приятели, които ще искам да видя. В коя област на бизнеса ще работите на Сейшелите? В туризма ли? На Сейшелите ще се фокусирам в туризма, може би, това е най-важното. Бързо се виждат резултатите, така че в тази област ще фокусирам усилията си. Каква е идеята ви? Да купите хотел или... Може би ще стартирам с магазин. Може и да започна като обучаващ се менеджер на хотел. Ще видим как ще се развият нещата. Възможностите за инвестиции на Сейшелите са големи, смята Маркус Бонте. Тъй като туристическата индустрия е силно развита, български бизнесмени могат да инвестират в нови хотели и ресторанти. Според Маркус, възможности има и в рибната промишленост, в земеделието и в офшорната индустрия. На Сейшелските острови има строги закони за инвеститорите, най-вече при строителството на хотели. Държавата не позволява да се строи близо до плажа, дори за най-крупните инвеститори това не е позволено. За сейшелците е много важно опазването на природата. За тях да съхранят съкровищата на островния рай е въпрос на морал, твърди сейшелският студент. Много хора, много милионери идват, но по екологични причини не им разрешават строителство. Много ли е трудно да се получи разрешение за строителство на хотел? Да, има много процедури. Трябва да имате документ за оценка на влиянието на бъдещия строеж върху околната среда и други. Има ли правило да не се строи повече от определен брой етажи? Имаме правило, че сградата не бива да надвишава големината на кокосовата палма. Не искаме небостъргачи на Сейшелите. Когато отивате там, искате да видите природата, а не високи сгради навсякъде. Това са законите.
Какво най-много харесвате в страната си? Наистина много харесвам природата там. Това е най-забележителната природа, ще видите. Има много интересна флора и фауна и ендемични видове. Красиви плажове. 50% от ограничените поземлени масиви там са защитени. Има национални природни резервати. Благодарни сме на правителството, което стриктно следи за защита на природата, да не се убиват птици или ендемични видове. Какво ще кажете на нашите зрители за финал? Заповядайте на Сейшелите, вие сте добре дошли, ако имаме отпуст или меден месец. В предаването дипломатическите мисии ви представихме бизнес-отношенията между Република Сейшели и България. Българските бизнесмени могат да инвестират в недвижими имоти на Сейшелите, смята Максим Бехар, почетен консул на островната република у нас. Ще увеличим броя на българските туристи на Сейшелите, като организираме нови форми за презентация, заяви Анна Батлър Паиет, собственик на сейшелската туристическа агенция Seven Degree South. Искам да приложа знанията си от България в туризма на моята страна, каза Маркус Бонте, студент от Сейшелите у нас. Гледайте и следващите издания на дипломатическите мисии. Останете CBF Икономика TV.